Специалният човек, с когото ще ви запозная, е първо баща на 3 деца, второ грижовен съпруг и трето, но не на последно място, е лютиер по образование. Нарича себе си гражданин на света, защото може да върши работата си където и да се намира. А аз го наричам щастливец. Тих и спокоен по натура, но пък със силно чувство за справедливост. Със семейството си сменя за 8 години 3 държави. Качеството му на работа го отвежда до Германия, където в момента следва мечтите си и развива потенциала си. Благодаря ти още веднъж за поканата. Виждам, че имаш хубави снимки, домът ти е топло, прекрасен, което ме води на мисълта, че семейството ти е изключително важна част от живота ти. Да, така е. Аз също ти благодаря първо, че прие поканата днес да бъдеш мой гост. Всъщност ти къде си роден? Аз съм роден в Казанлък. С съпругата ми се познаваме от около 16-17 години, а сме заедно 15 години. Въпреки че работата ми е интересна и така нататък, но семейството ми, разбира се, винаги е и ще остане на първо място в моя живот. Аз имам 3 деца и прекрасна съпруга и съм щастливо женен. Обаче твоята професия е лютиерството. Точно така. И ще ми е много интересно, ще бъда доволна да изкарам един цял ден с теб. Как започвате твоя ден? Ставане рано сутрин, оправяне на децата, подготвяне за детска градина, след което ги закарвам на детска градина. От детската градина тръгвам с колелото на работа, карам около 16 км в едната посока. 16 км, т.е. 30 км на ден караш с колелото? Да. Няма ли други превозни средства за теб? Разбира се, че има, обаче това го намирам за много приятно и доставя огромно удоволствие. Разбрахте. Тоест аз днес трябва да карам 30 км, така ли? Да, Хари. Аз мисля да тръгвам, защото бих казала, че ще се озоря. Добра идея, тръгваме веднага. Хайде да тръгваме. Едно е човек да кара колело за удоволствие и съвсем друго, когато го правиш всекидневно като превозно средство, без значение от метеорологичните условия. Карам си и си мисля, как за Бога се изработва цигулка? Ето какво пише в мрежата. Избора на дървен материал, избор на модел, изработка на горна и долна резонаторна дъска и гриф, лакиране, монтиране на аксесуари, настройване на звук и просвирване. А дали е вярно? Ще питаме Владимир Иванов. Заповядай, Хари, в моето ателие. Вау! Изглежда доста впечатляващо. Радвам се, че можеш да ми гостуваш и тук. За Бога, Влади, тези всичките инструменти, като ги видя, като гледам този избор, това за какво е? Какво е това нещо? С него се поставя душичката на цигулката, в случая този за виолончело. Душичка? Душичката, това е една пръчка, която свързва горната и долната резонаторни дъски на всеки инструмент. Цигулка, виола, виолончело. Много е важно правилното позициониране на душичката, за да може инструментът да свири наистина добре. Сега ще покажа с този инструмент, който е за цигулка, малка душичка. За виола, да. Ще си покажа на една цигулка по какъв начин се вади и слага. Тъй като знам, че за тебе в момента днес е важен ден да научиш всичко за цигулката, колкото се може повече. Абсолютно, бих искала да попия всичко. Пъка се през отвора на F-а. След което завъртаме на 90 градуса отново. И застопоряваме между горната и долната дъска. Ето готово. Страхотно. Освен инструментите, виждам, че има и интересни неща, като грамоти. Ето, например, разкажи ми нещо за ето тази грамота. Откъде е? Това е един конкурс, на който аз участвах преди 8 години в Италия с цигулка и спечелих първо място. Аз участвам за първи път, нямах достатъчно опит, но нещата се получиха доста добре. Страхотно. А тази грамота тук? Да, това е също друг конкурс, който спечелих през 2018 година, лятото на 2018 година. Той всъщност беше организиран едновременно с италианци и българи, като идеята беше да се отбележи действително 100 годишнина от лютиерство в България. Това ли е тя? Разбира се, да, това е въпросният инструмент. Това е виола. Всички тези
да. леки наранявания, които са върху лакът и върху инструмента. Те са умишлено направени, така да създават впечатлението, че инструментът е стар. Всъщност той не е стар, той е изработен през 2018 година, но с помощта на тези леки наранявания изглежда стар. Влади беше от малък много скромно и тихо момче, изобщо не му се чуваше гласа. Някакъв път има такива изблици на търси справедливост, прекалено много. В стабилността на тази дума справедливост той ще даде всичко изведнъж, само и само да не се покрие лъжата или пък нещо нечестие или нещо, което е ставало неправилно. И което ме е много кефи в него. Заповядай. Това е лък. Сега ще пробвам. Едната част тук, Така. другата тук и Точно трета. така. То не ми стига много Абсолютно, до браво, ти си перфектна, ти си готова да свириш на виола. И така. Само малко по-малко може би трябва да Сега бъде. трябва да направя нещо. Този инструмент аз реших да го направя специално за конкурса, в който участвах. Така че всичко от подбора на материалът, до моделът, който избрах, до лакът по начина, по който ще изглежда, всичко съм го предвидил да бъде специално за конкурса. Убедена съм, че така както поставихме душичката ето тук, във всеки един от инструментите, които правиш, всеки един лютиер вкарва и своята собствена душа. Абсолютно, това е така. Вкарва част от себе си. Инструментите, които ние изработваме, те са като наши деца. В един момент баща ми излезе, отиде да работи в чужбина за 2 години. В същия този момент аз бях в казармата, което една година след това заминах аз първо за Германия. Той остана мъжа вкъщи и остана сам с майка. И така изведнъж всеки разговор с него беше много по-дълбок, много по-силен, много по-отговорен и започна да става мъж. Това са косми от конска опашка. Така. Истински кон. От Сибир. Да. От Сибир? От Сибир. Това е специална селекция, така да се каже, за смяна на косми на лък. Най-качествената идва точно от там. Трябва да извадим някои косми, които не ги намираме за достатъчно качествени. Така. Ето, например, този косъм, който изглежда така леко усукан. Леко усукан? Увъртян, да. Косъма, най-добрият косъм трябва да бъде абсолютно гладък, като този, например. Няма никакви усуквания, няма нищо по него. Да видя дали има разлика. Има едно такова като леко уребряване по-скоро. Точно така, да. Съвсем леко. И сега това е некачествено, така ли? Това е некачествено, така че този косъм можем да го отделим просто на страна. Като са такива накъдрени, всъщност като го сложиш на лъка, какво се усеща или променя звука или... Тези, които са като този къдревите, минавайки през струната, те просто се усещат как започват да подскачат самите косми, самия лък започва да подскача върху струната, заради което не може да издаде правилен звук. Значи това е съвсем сериозна работа. Да. Аз съм много горд с него. Човек, който се следва идеите без компромисно, това е за мен пример. И той е за мен такъв. То опиша пратно с 3 думи не е много трудно. Аз бих избрал следните думи. Добър, миролюбив и приятен. Подбрали сме вече правилните. Този е много некачествен. Дори и аз вече стана специалист. Това е изключително некачествен косъм, защото целият е на вълни. Целия. Да. Добре, хвърляме го. Хвърляме го. Къде всъщност си завършил? Завършил съм в художествената гимназия в Казанлък, специалност лютиерство. Там учиме на изработката на цигулка, виола, виолончело, от изборът на дърво, на материал подходящ, до поставянето на струни и просвирване на инструментът. След като завърших в Казанлък, отворих мое собствено ателие в града. След 7-8 година имах желание да отида да специализирам в Италия, в Кремона, тъй като много от моите колеги вече бяха завършили там, други дори останаха да живеят там. Разбира се, това беше малко трудно време в моя живот, тъй като вече бях женен, имах дете на година и половина, а трябваше да отида сам. Между другото, вече изглежда доста добре. Добре, благодаря, че ми каза. Бих кажа, че се справяш изключително добре с тази част. В Кремона останах 1 година и същевременно аз получих покана за работата в Германия. Поканата беше за цялото ни семейство, с уредена работа и жилище.
С течение на времето аз си успях да се направя и тук собствено ателие и малко по-късно получих покана за работа в Кьолн, където работя и в момента и до момента, място, където съм изключително доволен. Има ли кой да ви помага изобщо с децата? Ами всъщност не. Нашите родители са в България. По някой път се замисляме дали пък именно поради тази причина да се върне в България. Тоест темата обратно към България все още стои на дневен ред, така да го кажем? Темата естествено обратно към казано? България мисля, че винаги ще стои. Това сърцето ти остава в България. И тъй като съм много изпълнителна, ако щете, вярвайте, но Влади дори ми позволи да лакирам една от неговите цигулки. Има ли си други трудности, с които си се сблъсквал? Има един огромен сейф, в който оставяме всички инструменти. Някой мой колега беше оставил един лък малко по-навън издаден и затваряйки вратата, лъкът просто го смачках. И той струва само около 6000 евро, нали? Колко? Да. Лъкът го поправи един много известен лъкаджия, който изработва и поправя лъкови. И на теб наложи ли ти се да плащаш нещо между другото? Не, в интерес на истината, тук в Германия всяко нещо е застраховано. Сега обаче аз знам, че ти имаш едно интересно хоби, така да го наречем. И ще ти отправя едно предизвикателство. Готов ли си? Готов съм. Влади, ако трябва да съм честна, бих казала, че си добър спортист. Благодаря ти. Измори ме, аз обичам да играя тенис на маса, но и ти добре играеш тенис на маса. Удоволствието беше изцяло мое. Докъде са нещата с нашата цигулка? Изглежда много добре, така че вероятно Трябва ли да преповтаряме или не? Не. Следващата стъпка ще бъде директно да слагам струните. Тук няма да мога да ти помогна, но бих искала, може би сега е момента да ти благодаря. Благодаря ти за поканата, благодаря ти, че ме допусна до кухнята на лютиерството, да се докосна до нея и за мен беше изключително удоволствие, Влади. Аз също ти благодаря за това, че ти беше мой ученик, най-добрият ми ученик до сега, който съм имал. Се справи брилянтно с тези неща, всички ти, които трябваше да направиш. Благодаря ти!